Професионалната визитка на професор Крум Кацаров е внушителна и изцяло свързана с Военно-медицинска академия. Започнал като интернист, в момента той е един от водещите специалисти в областта на гастроентерологията и хепатологията. Аз искам да му благодаря от името на ръководството на Министерството на отбраната, защото доктор Кацаров е един от хората, които заслужават признание за всичко това, което е свършил и като военен медик, и като ръководител, макар и само за известно време, на Военно-медицинска академия. Истината е, че по-голямата част от съзнателния ми живот мина в армията. Благодарен съм на армията за това, че ме научи на две неща. Основно едното е да бъда отговорен и второто да работя в екип. Това е много важно в работата или както модерно сега се казва, в бизнеса, в менеджмента и така нататък. Така че общо взето разметката ми е положителна. С хората, с които работих, постигнах много неща и едно от нещата, за които съм благодарен, че работих със страхотни хора. Още от времето, когато започнах, когато аз се учих, после вече минах в страната, когато аз все пак, колко и нескромно да че учих други хора, но така или иначе, селекцията наистина е много добра в армията. Не знам на какво се дължи точно, но хората са най-общо казано много свестни във всяко едно отношение. За 35 години в професията полковникът от запаса Крум Кацаров се превърна в световно признат специалист гастроентеролог. Спечели признанието на колегите си, които го посочиха за лекар на 2014 година и доверието и благодарността на многобройните си пациенти.